Съвместимост при жена Овен с мъж Рак. Рядко срещана в природата съчетание, но ако вие видите на улицата жена, нервно обръщаща се на всеки 5 минути и побутваща своя отнесен мъж, то това са те. На Овен и е тежко да изтърпи Рака, но в младостта си мъжете раци понякога се държат доста оживено, ако попаднат в комфортна и безопасна за тях студентска среда. Когато Ракът обича околните и чувства, че не съществува заплаха за неговата безопасност, той може да стане доста открит, общителен и дори понякога вятърничав. Ето в такъв момент той ще срещне жена Овен, но за съжаление за собствената си разруха. Ракът упорито се държи наивно и повърхностно и занапред се старае да не я изпуска. За нищо на света. Ако при телеца все пак нещо може да го отдели, то при Рака това няма как да се случи. Което е мое, няма да го пусне на никаква цена. А свое при мъжете раци става всичко, което веднъж е попаднало при тях. Жената Овен се увлича в самото начало на отношенията им, защото той може да подхвърля всякакви трикове, събирайки цялото си обаяние. И тя, наивната, мисли, че той е такъв винаги и може да му се отдаде, очаквайки следващата неординарна постъпка. А това като правило повече не се случва. Всичко е пресъхнал извор. Тя напразно се опитва да предизвика у него нови подвизи, през целия им остава живот, тормозейки го постоянно. Ракът е умен и разпределя енергията си. Веднъж получил исканото, повече не се тормози.